Филмът се реализира с финансовата подкрепа на Програма за развитие на селските райони 2014-2020 година, съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Сигурно не знаете какво е местна инициативна група. Такива има в почти всяка малка българска община. Това е екип от сърцати идейни хора, които живеят в малкия град и имат една единствена задача – да помогнат на местната общност да се развива с европейски средства, които се отпускат за развитие на селските райони. Ще ви разкажем за МИК Чирпан. Харесвам предимствата на малкия град, на това, че тук целият град с една общност. Добра или лоша общност. В малкия град всичко ти е на една ръка разстояние. Можеш да работиш лесно. Нали? Можеш да се изявиш в малкия град. И можеш много да направиш за малкия град, което да е видимо. 142 деца посещават детска градина Здравец. Тя е с одобрен проект през МИК Чирпан на стойност 20 000 лева. Появи се този проект и решихме да участваме в него, за да може да се пресъздадат тези празници, обичаи, да се съхрани културата, местната култура и традициите и да можем да възпитаваме децата в традициите. В този проект, освен носи за момичета и момчета, закупихме озвучителна техника, която включва пулт, колони, микрофони. Закупихме оборудване за празници, което включва голяма трева, тревна площ, включва посетителски столови. Всяко ново нещо при тях те го изразяват с много радост, бурни емоции и всеки път разказват на родителите си за преживяването, да се обличат с носи, да се почувстват като народни певици или танцори. Стигаме се, мене, надигай, надигай, барен да ни да познава, познава, барен да ни да познава, познава, чия си Мари, дощеря, дощеря. Историческият музей в Чирпан печели проект на стойност 45 000 лева, свързан с ремонта на сградата. Откакто съществува музея, не е правен никакъв съществен ремонт. Та идеята ни и възможността, която ни даде МИК Чирпан да кандидатстваме по програма, е точно тази, да можем малко по малко да оборудваме и модернизираме всяка една от залите си. И именно с този проект ще започнем малка крачка към цялостна модернизация на музея. Надявам се с новия програмен период, който стартира съвсем скоро, да можем да обновим и другите си зали, пак съвместно с общината, МИК Чирпан,
за да може да сме атрактивни и конкурентни на другите музеи, и атрактивни за посетителите, които са и от Чирпан, и с гости на града. Един личен лекар от Чирпан е оборудвал своя кабинет с проект през мига и може със спокойно сърце да посрещне своите около 2000 пациенти, да окаже на място квалифицирана здравна грижа, вместо да се налага хората да пътуват до близкия по-голям град. Кандидатствах за неща, които са необходимо присъщи за моята дейност и се закупех ехограф, сравнително хубав, така мощен ехограф. Правя коремна ехография, това, което работя и което ще ми върши работа за моите пациенти. Електрокардиограф, понеже се амортизират тези, които имах. Един отоскоп, един холтер, един апарат, който прави 24-часова кардиограма и след това се анализира компютърно и може да разберем какво се случва извън периодите, когато можем да направим кардиограма, т.е. когато пациент е в кабинета. Компютри, които в кабинета ползвам, штредер за унищожаване на и такива разни офис девайси, оборудвания, да. И всъщност в общи линии е това. Оборудването за лекарския кабинет на доктор Стоянов е на стойност близо 26 000 лева. Фирма Устой инженеринг ООД, която над 20 години е на строителния пазар в региона, също има ново оборудване с проект през МИГ Чирпан. През местната инициативна група закупихме мини челен товарач и комбиниран багер. Те са от изключителна полза за фирмата, понеже в момента се занимаваме с, както виждате, обекти от пътната инфраструктура и те са от голямо значение за бързото и качествено изпълнение на обектите ни. И сега с новите машини вече всичко върви по план и бързо. Фирма Тива Трейд ЕООД се занимава с производство на слънчогледови протеини. Иновативен продукт, българска научна разработка. През последните години той все по-успешно се налага на международния пазар. С два проекта през МИГ Чирпан компанията закупува автоматична електронна везна, мотокар и резервни части за производствени машини. Много сме благодарни от въвеждането и веднага се вижда ефекта от въвеждането на автоматичната контролна везна. Преди ние имахме много стара такава, която използвахме за малки камиони. Сега в момента всички превозни средства, които влизат в рамките на фабриката, се теглят автоматично от везната. Автоматично излизат резултатите, попълват се декларациите и по-нататък се оформят документите за износ към клиента. Лозаро-винарският комплекс Мидалидар Естейт, който стопанисва 1600 декара с лозя, също закупува техника с проекти през МИГ Чирпан. Закупихме машини за прибиране на леторасти. Те са точно зад мен, 2 броя са. Работят безупречно на добре подготвена конструкция и опънати телове и заместват може би на ден около 50-60 човека. Закупихме косачки, защото затревяваме лозята през ред. Закупихме също торачки или машини за внасяне на тор, които са специализирани лозарски.
Закупихме машина за премахване на пръчки, която също страшно много време спестява и много работна ръка. Теренът изисква автоматизация на производството, разказва Димитър Павлов. Затова възможностите, които се отварят през МИГ Чирпан, са чудесна възможност за компанията. Кандидатстваме за пръскачки, кандидатстваме за култиватори пружинни, защото терена ни е каменист. Кандидатстваме и за биокултиватори. Тя ги използваме за окопаване. Имаме биолозе, в което не може да слагаме препарати, а можем само да влизаме с ръчен труд или с техника. Затова избрахме тези биокултиватори при определена влага, да не е много сухо, да не е много влажно. Вършат много добра работа, събарят плевели до 40 см между лозите. Бих казал, че са незаменими. Община Чирпан е партньор на местната инициативна група. Това е един финансов инструмент, който е много добър за по-малките общини, защото Чирпан по критерии е селска община и един от възможните финансови инструменти по европейските програми е именно програма по Държавен фонд земеделие. Освен тези, по които можем директно общината да кандидатстваме, местните инициативни групи са нещо, което позволява малко по-гъвкаво и по-различен начин да се вземат решения как да бъде използван този публичен европейски ресурс. Детска градина Калина Малина, в която се обучават 90 деца, също е бенефициент на МИГ Чирпан. Обичам децата и работата си, обичам България и всичко българско. И мечтата ми винаги е била в детската градина да се развива българския фолклор. Решихме да кандидатстваме за озвучаване, защото когато пресъздаваме обичаи или празници, ние правим много неща на двора в детската градина. И не само родителите присъстват, но и съседите, които са в квартала. Изпълнителен директор на местната инициативна група в Чирпан е Деляна Николова. Докато 3 дни любезно ни показват част от проектите, спечелени от местните предприемчиви хора през МИГ Чирпан, телефонът ти не спира да звъни. Деляна търпеливо разговаря с всеки, защото това е първата нейна задача – да изслушва, да проявява разбиране, да пояснява как сложните неща изобщо не са толкова сложни. МИГ Чирпан е учреден през 2011 година като публично-частно партньорство между Община Чирпан, нестопанския сектор и стопанския сектор. Тогава започва и първия програмен период, който е от 2007 до 2014 година. Абсолютно успешно завършен за МИГа с реализирани и разплатени 38 проекта, като това ни даде стимул, даде ни страст и желание да продължим. Изготвихме новата стратегия, по която работим и към настоящия период 2014-2020 с леко отклонение до 2025 година,
През тези 2 периода изпълняваме еднофондови стратегии, единствено и само по програма за развитие на селските райони. Към настоящия момент през този програмен период имаме одобрени и в процес на реализация 37 проекта, които обхващат всички бенефициенти от всички сектори. В МИК Чирпан работи екип от експерти, който има опит в администрирането на проекти, в комуникацията с всички държавни институции, от които този проект е зависим. Така се гради доверие. Когато започнахме да изработваме проекта, те бяха изцяло до нас, помагаха ни, съветваха ни. До самия край, до реализирането, постоянно сме се допитвали до нас, до тях и голяма помощ получихме от МИГа. В малкия град хората трудно си представят, че европейските пари могат да стигнат до тях. През местната инициативна група това е възможно. И всичко това е в полза на местната територия. Ползата е голяма, тъй като те подпомагат развитието на средния, на дребния бизнес, нали, с проектите си. Ето, на нас ни помогнаха много в закупуването на костюми, на оборудване, което ние не можем с финансовите средства, които разполага детската градина, да си го позволим. Познаваме се с ръководството на МИГа. Те имат голяма заслуга, нали, в предлагането на тези европейски проекти и парите стигат независимо, че сме малък район. Без такива инициативни групи на бизнеса ще му е много трудно да се справи. Ако ги няма тях да се закупят иновативни техники, те ще карат с старите и ще дават все повече разходи и няма са конкурентно способни на пазара. Понеже пазара е много динамичен, излизат нови правила, забраняват се препарати, забраняват се технологии и ние трябва да сме гъвкави. Затова много сме благодарни, че има такива инициативни групи. Имайки МИК Чирпан тук, на територията на нашата община, ние можем директно да говорим с представители на институцията там, те да ни предложат програми, които да са адаптивни за нас. Защото по някой път влизаш в интернет, гледаш нещо, не си сигурен дали това нещо е подходящо за теб, кандидатстваш, губиш време, разбира се, не си одобрен. Със съдействието на МИК Чирпан и служителите, които работят там, поне нашия скромен до тук опит даде 100% успеваемост. Те са единствената възможност на малките фирми да получат някакво финансиране за купуване на техника или други нужди техники. Много са дейни в информационната дейност и така подтикват активно хората в града да предприемат някакви активности. През първия програмен период от общ ресурс 3 милиона лева ние имаме усвоени близо 95%. Като усвоени имам предвид одобрени и разплатени проекти. Към този момент от 3 милиона 732 хиляди имам остатъчен ресурс от 100 хиляди лева, които са по 2 мерки, но предвиждаме да отворим прием отново ноември, за да може и този ресурс да достигне до хората, които имат идея и желание да кандидатстват, и тогава ще се радвам, ако се видим с вас, примерно след 4-5 месеца, ви кажа, стратегията е усвоена на 99%. Защото винаги има малък процент, който остава, нали, като остатъчен ресурс. Улеснението за бизнеса е, че дава, как да ви кажа, и дава една сборна картина на ресурсите, които са налични в град Чирпан. Те не са много. Но когато, нали, се обединят и да се сумират от един орган, както в момента е МИК Чирпан, ти виждаш, нали, трудови, финансови ресурси, технически капацитети, всички тези неща, които, нали, ако си сам не можеш да ги предвидиш. Но с помощта на МИК Чирпан ти можеш да предвидиш някой защото знаете, че фабриката е жив механизъм, фирмата е жив механизъм, той трябва да си планира ресурсите. Аз с благодарение на МИК Чирпан, това е помощ при планирането на ресурсите.
Ние сме малка територия и може би това дава възможност да се познаваме по-отблизо. И когато един човек влезе и дойде и ми каже: аз имам кравеферма и искам да си закупя 2 трактора, прикачен инвентар, почистване за животните. Аз ако не го познавам този човек, ще откликна веднага на неговите желания. Но ако го познавам и знам, че той работи, че той има нужда от нас, че ние трябва да му помогнем, тогава усилията ни ще бъдат някакси по-целенасочени. Ще работим в правилната посока. Предприемчивите хора от Чирпан вече знаят къде да намерят местната инициативна група. Нейният офис е на лесно място в центъра на града. На интернет сайта на общината или в социалната мрежа има достатъчно информация за МИГ Чирпан. Екипа на МИГа е изключително добре окомплектован, с много сериозен опит. И това, което много ме радва, и това сме коментирали с госпожа Николова, е, че дори дребният бизнес, който отначало сякаш скептично се отнасяше към възможностите на този финансов инструмент, сега след като виждат последните месеци как се реализират нещата, как се случват, при тези, които са се престрашили и са решили да кандидатстват, в момента интереса се увеличава и то много сериозно, което нас много ни радва, защото пък ни дава една възможност да дадем една сериозна тежест на финансовия ресурс, който ще е отделен за дребния бизнес в общината. Мисля, че изключително важна е тяхната роля. И виждам, че местната инициативна група работи много добре с община Чирпан. И смятам, тъй като за младите хора, според мен, в един малък град, едно от най-важните неща е да имат работа и второто важно нещо е да има култура в този град. За нас новия период ще бъде едно предизвикателство, защото за първи път ще работим, първо ще разработим, ще защитим и ще реализираме многофондова стратегия на нашата малка територия, защото територията на община Чирпан обхваща град Чирпан и неговите 19 малки населени места с 17 700 жители. Потърсете МИГ Чирпан. Те ще ви посрещнат, ще ви изслушат и ще ви посъветват какво да правите, с какъв проект и по коя програма да кандидатствате. Ще ви кажат какви документи са необходими, ще ви помогнат да направите проекта. Своевременно ще ви напомнят за срокове, които трябва да спазвате. И най-важното, няма да ви подведат, защото сте хора от един град и всички добре се познавате. При нас летище няма да построим. Фабрика за самолети няма да имаме, защото никой не е пожелал, никой няма интерес и такава мярка нямаме заложена съответно. За това нашите усилия, старания са насочени първо да проучим какъв е потенциала на територията и техните нужди и след това да разработим стратегията спрямо техните нужди и желания, за да получим една балансирана стратегия и следователно после да я реализираме и да получим този резултат, който вие наблюдавахте вече няколко дни. Подходът, воден от общностите местно развитие, дава много възможности за хората в малките общини. Просто трябва да потърсите местните инициативни групи и вашият бизнес изведнъж ще порасне. Когато се обединят усилията на отделните производители и търговци с тези на държавата и общината в лицето на МИГ Чирпан, нещата се получават. Със сигурност ще кандидатстваме в новия програмен период. Тяхната роля наистина е много значима за развитието на културата в града. Доколкото знам, много работят и в помощ на младите земеделци, което е изключително важно, защото Чирпан е земеделски район. Ние се занимаваме с реално земеделие и пак подчертавам, тези програми, инициативни групи ни помагат много. Няма бизнес, който да няма необходимост от някаква машина, от някакво устройство, от нещо, което да се обнови. Тоест важно е и е добре за такива региони като Чирпан. Тоест това е един селски регион, в който наистина инвестициите са много малко. Това е някаква вливане на някакви средства в региона и е добре да се кандидатства. Когато се вижда стила на работа, когато се вижда резултата,
тогава хората вече са по-спокойни и естествено кредитът на доверие е много по-голям. Нашата цел е малко и психологически да познаваме хората, да успяваме, защото средствата не са безкрайно много. Нали, някак си да правим предварителен анализ, проучване и на нашите си бенефициенти, за да дадем шанс на действително работещите на нашата територия. И съответно тези контакти в годините с тях създават и доверието им към нас. Имаме бенефициенти, които са кандидатствали през първия програмен период много плахо, много с недоверие. Сега вече питат в третия период отново ще могат ли за трети път да кандидатстват. Това е Мик Чирпан. Работи професионално, на място, с познаване на терена и с любов към местната територия, защото просто е част от нея. Филмът се реализира с финансовата подкрепа на Програма за развитие на селските райони 2014-2020 година, съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони.